Колко часа? Айде, бързо. Човек, искаш ли да ги правим на тези задръстеняци? О, да, направо нямам търпение да им видим физиономите. Да, правим го. Ох, човек, ето ги, искаш ли да ги послушим? Хайде! Хайде, бързо. Те пичовщи. Сигурно? Да. Убедена си? Да. Наистина не казвам на мен. Няма, спокойно. Добре, аз харесвам Митко. Да, бе. Да, ама като посадък е красив. Човек, харесвам Митко, това загубеняк, тази загубенячка супер, техника двойка. Оле, мале, направо ще получи. Кабре! Не мога да повярвам. Това е супер. Тя е много тъпа. Да. И, значи, и той е тъп. И тя е тъпа. Идеална двойка. Имам идея. Наистина много добре. Трябва да ги снимаме и трябва да ги... Ако нещо се случи, което те не искат да направят за нас, ние да им покажем това видео и да ги кажем, че ще покажем на цялото училище. Айде, правим го. Правим го. Айде. Моля те, човек, не кази на никой, че харесвам. Спокойно, няма да кажа. Сигурна. Сигурна съм. Убедена. Убедена съм. Добре, ама... Добре. Вярвам. Защо някъде спокойно няма да те издам. Обичам да пазя тайна без това. Окей. Ама, дори на майка си знат на никой. Няма да кажа. Човек, добре, че имаме записа на тези загубенячки. О, да, това ще бъде. Опа! Накъде, накъде? Имаме нещо по-интересно. Така че, само посмейте да направите нещо срещу нас, ще покажем това на цялата даска. Откъде го имате? Ами не го показвам на някой. Не. О, записваш с телефона ми. Твоята приятелка е най-опълната. Наистина ще имаш Да. много кризи с нея. Намери си друга приятелка. Много добра приятелка имаш, да знаеш. Но, Брави с приятелите в това Първо на училище. първо, нямам ти твой телефонен номер и как да ти го изпратя на всичкото отгоре, като телефонът ми беше през цялото време в джоба ми. Ти си знаеш. Това, че ти си Откъде тъпа. знаете? Ами Те не са знам, спланирани. Тъпа, бе! Задръстенячка такава. но ви казваме едно. Само посмейте да направите нещо против нас. Сте в съда на Ако не направите това, което ние искаме, смятайте си. Добре, сега може ли да се махнете от нас? Да, хайде, Изабел, не стой тези задръстенячки. О, да. И хора, ето го любимия ви Митко. Днес ще ви кажа една моя тайна, но тихо. Може би харесвам Лили, но тихо. А сега нека продължим към нашия влог. Да. Като гледам, просто трябваше да скрия нещо отзад. Беше ужасно. А сега нека продължаваме към влога. Що плачеш? Лина, Изабел! Ти знаеш тайната? Лина, Изабел! Да, И сега отивам да се разправям с тях. благодаря ти. Маре, човек, този запис стана добре. Може да направите още веднъж това с Лили? Каже, това е Абе, цялото. я си гледай работата, бе!